Първи път не го виждам толкова ядосан. Свикнал съм да го гледам така. Ама добре, защо е нужно да се нервираш, бе, човек? Нали ти слушаше музика на това и ти беше до крака? Ти слезе след мен. Кой е виновен? Аз или ти? Кой го държеше първо? Кастофона беше долу на земята. Защо като се наяде и не го качи горе? На масичката. Но ти верно те фащат някакви извънземни, ти идват извън такива габаритни в главата ти. Ти па си много нервен, успокой си нервите. Ма то па твоето па бива и курба не бива. Спри да викаш. Тя го носиш. Тя го носиш, ти защо го пусна? Кой го пусна? Нали ти втори беше? Марине, осъзнай се малко, бе! Нали ти втори беше след мен, защо не го взе ти? А ти ми крепиш. Ми крепиш. Страх ме е да коментирам. За него тия вулгарни приказки са добър ден и добро утро. Майката ще и мръшеше. Знаеш колко си смешен. Майка ти ще много нещастница интересен, ама ще не си. Викай силно, тук никой не те познава, викай.